Аз съм Антони Петров. Живота днес е немислим без електричество. Нуждата от електротехници е все по-голяма. А специална подготовка можем да получим в професионална гимназия по електротехника Георги Раковски, носител на орден Свети Кирил и Методий, първа степен. Искам да ви разкажа и покажа доста интересни неща за моето училище. Това е макет, който представлява почивна станция, която се захранва от екологично чиста енергия. Ветрогенератора е част от производителя на зелена енергия. В случая сме го използвали за захранване на бунгалото. Този макет е правен повод участие в конкурс на тема енергия на бъдещето. Този макет е за ферма, която ще е високо в планината. Понеже няма възможност да се захрани от електропровод, те се захранват от производители на зелена енергия. Мене ме вълнува как зелената енергия може да се впрегне в бита. Също така тя ще е бъдещето на всички европейски държави и един ден тя ще е основният източник на енергия. Този макет получи награда от Техническия университет в град Варна. Това са соларни клетки. Те са част от енергията, която се получава от Слънцето. Влизаме при учениците от специалността електроенергетика в част по лабораторна практика. Аз изучавам специалността на електроенергетика, като я избрах малко случайно, но не съжалявам. В тези часове изучаваме различни електрически машини, като двигатели, трансформатори и генератори. Построяваме техните характеристики и анализираме резултатите. Когато започна да свързвам електрическите схеми, разбрах, че именно това е нещо, с което искам да се занимавам и за което искам да работя. Специалните предмети, които учим, са релейна защита, елцентрали, електрически мрежи. Първо бих искал да завърша своето обучение в Техническия университет, а след това да започна да работя в областта, за която уча. Сега ще ви представя една от нови технологии в нашето училище. Това е едно табло, в което има два инвертора. Те служат за управление на два двигателя. Значи, идеята е следната. Чрез промяна в честотата на напрежението ние променяме скоростта на въртене на ротора на двигателя. Как се случва това? Сега мога да включа двигателя, за да видите как действа. Имаме възможност да увеличим честотата, съответно да се движи по-бързо и да я намалим. Имаме възможност да разглеждаме някои от основните характеристики, като например токът. Имаме също възможност да включим двигателя да се върти в обратна посока, но за това той трябва да бъде в абсолютен покой. Чрез завъртане ето този ключ тук и отново стартирането на двигателя, той вече се върти в обратна посока. Примерно, ако го сложим на една врата, искаме да отваряме и затваряме, използваме реверсиране. В тази специалност моите съученици се обучават как да проектират, изработват и ремонтират всички видове електрически инсталации в сгради и съоръжения. Специалността ми е електрообзавеждане на производството. Специалността избрах посредством моите родители, които са ми дали насока за това училище и за тази специалност. Баща ми е завършил тук, със същата специалност и насочил ме насам. Електротехниците винаги ще са търсени хора, защото човечеството винаги ще има нужда от електричество за напред. Желанието ми е да продължа образованието си в Техническия университет и след успешно завършване на университета да мога да отворя собствена фирма в сферата на енергетиката. В училище разполагаме с нова и модерна техника, която ми дава мотивация да трупам нови знания и опит. Тук за стечението на годините съм се научил да работя в екип и да предпазвам колегите си от трудови злополуки. Сама си избрах училището и тази специалност. Харесваме това, което изучаваме, а именно монтаж и експлоатация на електрически уредби и инсталации. Ето тук може да включим
от тук изключваме и може пак от тук да включим. Девиаторният ключ се използва при коридори. Серийният ключ, към него от едно място може да включим няколко осветителни тела. Електротехниката е сложно и дори понякога опасно нещо, ако не го познаваш както трябва. Затова на нашите учители им трябва много разбиране и търпение да ни направят добри специалисти. Моето училище е развитие и бъдеще. Професионална гимназия по електротехника възниква през 1962 година като техникум по електротехника, който задоволява нуждите от кадри на разрастващия се комплекс Марица Изток и електроснабдителните предприятия, които са връзката между електрическите централи и консуматорите. Нашите специалисти намират приложение във всички тези сектори на енергетиката в нашия регион, който е определен като енергийното сърце на България. Преди 2 години бяхме одобрени за проект, с който обновихме материалната база в учебните работилници и лаборатории на стойност 200 000 лева. Професионална гимназия по електротехника подготвя кадри по 3 специалности: електроенергетика, електрообзавеждане на производството и автоматизация на непрекъснати производства. Първите 2 специалности са силнотокови и непосредствено подготвят кадри за Марица Изток и за държавни и частни фирми на територията на нашия регион. Автоматизация на производството означава автоматизация на непрекъснати производства. Производство на олио, производство на безалкохолни напитки, производство на бира и във всяка една централа си има специален цех кипи автоматика. И има една поговорка, че сапьора и електротехника грешат веднъж. Така че колегите трябва да вложат много усилия, за да и воля, и желание за подготовка на тези кадри, не само да произвеждат електрическа енергия, но да опазват своя живот и живота на тези, с които работят. Обичаме да учим. Още повече обичаме практиката, но се радваме и на спорта, защото спортът ни дава дисциплина и подобрява отговорността пред отбора. Освен добри електротехници, нашите ученици се изявяват и в извънкласните форми, като една от тях са ученическите състезания, които се провеждат ежегодно. И всяка година нашите ученици се класират на първите 3 места. Преди 2 години футболният отбор на нашето училище стана втори в България. Автоматизация на непрекъснатите производства. Как ви звучи? Сериозно, нали? И е така. Мога да ви го кажа от опит, но се убедете сами. Влизаме при учениците от специалността автоматизация на непрекъснатите производства. Записах специалността поради нейното развитие и динамичните уреди, които се използват за управление на производствата и нейното постоянно развитие. Постоянно се развива самата специалност. По време на учебната практика ни запознаха в училище с самите уреди. Там те ни предоставиха възможност да видим в реални условия как се инсталират, настройват термодвойки, датчици, контролери. С тази възможност, която те ни представиха, ни напътстваха и също така обучаваха едновременно с учителите ни. В пивоварната фабрика ще видим метода, по който се изработва самата бира, по начина, по който се контролират всички действия, които се извършват, технически действия в самата пивоварна. Също така ще
покажем и самите табла, по които се управляват. Всичко е автоматизирано, без да се прекъсва и има съвсем малко участие на човек. Само при пултовете пуск, стоп и различните повреди. Нали? Разказах ви и показах доста интересни неща за моето училище. Моето училище е училище с минало, традиции и бъдеще. Смятам, че с наученото за професията ще успея в живота.